bravo! Ама той Лари сега не мога да дигни, бе. Чакай. Да сложим камерата, тук е тичията, снимаме. Чакай ли? Абе, сега ела да дръжаш камерата, да снимам Виката. Ела да дръжаш камерата. Фани, тук е отстрани камерата и гледай да наснимаш нас. Ама виж, сега се сложи пръщето отпреде. Okay, we're totally set. Aye. 1, 2, 3. Opa! Aye, push carrot again. Push carrot again. I got that on video. Yeah. Bravo. Aye, sa ti veta. Ти, бъди, айде бе, вики, Алекс, няма ли се обръщаш? Окей. Внимай да ни ударам бъди тук. Айде да видим сега. Каква си маймунка? Бум! Браво! Чакай, лайд за лайд, ще го спре, бе. Ей, хайди. Хайди, фащай са. Браво!